Ако все още мислиш дали да купиш от помощника ни за камионите DAF, които са за след 2017 година, и ако не искаш да оставаш в авариен режим някъде в чужбина, поръчай си веднага от тези наши уреди, които не смогваме да ги произвеждаме. Работят безотказно. Днес сме в Костенец и правим демонстрация на нашия чисто нов DTS Razor за DAF-ове. Набиваме грешките, като изкарваме бушона на AdBlue-то. Вкарваме го. Нещо тук има, гледам, че... Не, така както. Да. Добре. Готово. Изчакваме. Добре. Грешките са изтрити вече. Работят перфектно, с 2 години гаранция са устройствата ни и работят на EASA 3 и EASA 4 най-новите модели.